Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Шал 851 и днес ще направим епизод как Урунгел Урунгелов се сгъва в метрото на България. Добре. Така. Сега. Добре. Така. Здравейте, аз съм Урунгел Урунгелов. Коста. Аз съм Урунгел Урунгелов. Здравейте. Сега. Аз съм от Перник. Какво е това скайп? Скупе. Мани. Мани, тия с младите момчета вече почват да си измислят зуми. Така, аз съм от Перник. Малко съм закъсал с езика тук днешния и не знам много неща. Голям прас. Сега, тук идвам в София. Ми казаха нещо за някакво метро, казвале. Метро му се викало. Така, метро е бах. Там по Перничански му викаме каруца. Така. Не. Така. Сега какво трябва да се прави в това метро? Добре, някакво тъпо метро правим. Няма да мисля. Така. Какво се прави тук сега? Всяко. Тук линиите са щупени. Че тук линиите чупени, бе. Тук аз няма хора, защото са прибира, няма да се върна в Перник жив. Тук. Какво става тук, не знам. Тук е изпочупено съвсем, бе. Бах ти хората. Бати. Тук всичко е изпочупено. Намерих метални неща. Чаем дали има някакви гейби. Няма никой. Взимай всичко. Бягай. Така. Какво пиш тук? Че това ще минавам по този свят, като маме. Какво става тук? Заклещих. Не! Отклещете ме! Не! Чакай, къде се ходи, вземеш този прост път да се отиеш къщи, бах ти хора. Аз викам, няма табели, няма нищо. Това е като Перник седно. Така ще го направим, че... тук ли се излиза? Тук ли се излиза? Ча питам и селак. Здравей, приятел, селянено. Ще ме кажеш как да излезем от тука. Благодаря, че ме водиш. Ти менкаш ли нещо? Не менкаш нищо. Давай, разхарай се. Много ти благодарям, че ме изкара от тази пропаст. Аз няма да се воза повече с метрото. Аз викам, с метро аз няма да се воза повече. Това е доказано. Сега ще напиша една табелка на администраторите. Нема да се воза с метро повече. Написал го за майник шеп. Гледайте, написал го с кракаци. Вижте, с кракаци го написах. Какво ме западе? Дай бабка. What the fuck? Какво казах аз? Забравих. Чай сега. Умирай. Какво се прави тук? Вижкате ми се клещи фък. Добре, what the fuck? Добре са. What the fuck? Не знам защо. Не знам. И здравейте, аз съм много Шал 851 и не знам защо, много често потребявам думата what the fuck. И добре, това беше Урунгел в метрото изгубен. Планета пак. Окей, довиждане, това бях аз Шал 851 и Урунгел. Довиждане.